така, здравейте, скъпи приятели! Днес ще видите една игра, която е копия на Clash Royale. Тя се казва Tribal Mania и иска да снимам, за да ви я покажа, за да решите какво мислите за нея. Ето, както виждате, почти същото е. Ето тук имате 3 места за декове. Тук има от първа до коя арена? Сега ще видим. До арена 8, която виждате също е 3000+. Тук имате 3 мускетара. Това е нещо като 3 мускетара. Да, това е копия на Clash Royale. И исках да ви я покажа. Вчера започнах да я играя и ето, както виждате, стигна 341 купи. Сега ще направим една битка, за да видим какво ще направим. Ето, това е Fireball. Също е така, като натиснете и задържите, пак показва какво прави. Което е за трети път казвам копия. Така, ето той ми пуска Giant. Аз ще пусна Fireball. Но това не върши работа. Тук има и едни скорпиони, които са като скелета на армии. Ето ги. Този много лошо ни напомпи кулата. Различното тук е, че червените си ти, а пък сините е противникът ти, което мен някой път ме обърква. Ето това пак е Giant. Обаче като човек по-направен. Ето това не мисля, че го има в Clash Royale. Но поне нещо са направили по-различно. Иначе играта си е... Ето тази птица е като Baby Dragon. Както виждате. Тези най-долу са арчери. Това е бомбер. Той хвърля... Ето това е като принц. А бомбера хвърля динамити вместо... Опа. Не. Много зле. Много лош ход. Ето сега ще видите как хвърля динамит вместо бомба. Така. Сега ще пуснем скорпионите, което е като скелетната армия. Ето виждате. А това отдолу вместо елексир е направено като вода. И ето сега ще видите, като започне първата минута, елексира зарежда по-бързо. Както е и в Clash Royale. Тук така и така. Скорпиони. И тръгваме напред. Много умен ход от негова страна. Тук ще пуснем едни арчерки. Тук леко сад. Fireball. За защита, ако нещо тръгне да ни прави. Ето това са като мускетарите и пак има 3 мускетара. Но играта пак е интересна. Така че сега има Sudden Death. 3, 2, 1. Ето. Така. Сега ще пуснем един Giant тук. И тук едни арчерки. Тук един бомбер, но няма с какво да се защитим. Това не беше добра идея. Така. Принца си заминава. Сега ще пуснем втори джант. Както виждате, като пуснете тук джанта, пак тръгва към кулата. Така, имаме малко време. Не знам той защо не се защитава. И това е победа за нас. Тук повечето са араби, срещу които играете, защото самата игра е
арабски вариант. Както виждате, ето тук, кое беше за купите, не знам точно. Ето това би трябвало. Не, това е Global Chat. Това е за купите. Както виждате, още няма човек в тази игра, който да бъде последната арена. Ето още, както виждате, ето втора арена, 400 купи, както е и в Clash of Clans. Clash Royale. Ето тук натиснете, виждате честовете, тук за донейта. Ето, момент само да го намеря. Ето това е като уича. Той излиза скорпиони, спамва скорпиони и взима пак малко деймидж като уича. Това е конника, принца, Арус и така нататък. Айде още една битка. Който иска може да се изтегли, знам, че е копие, но когато саднете на Clash Royale, както аз направих преди малко, може да се развлечете малко с тази игра. Ето, това е нещо като спир, там, забравих как се казва тази бара, където спанва гоблин. Така, Бомбер, Арчърс и сега Fireball. Сме готови да пуснем. Добре, ама тук не е много добре. Даже е зле. Елексира сякаш зарежда малко по-бавно. Не знам точно, но на мен така ми се струва. Ето също тук не е добре. Много лесно могат да ни вземат кулата. Самата ни кула стреля по-бавно. Това също е минус, но играта също е интересна. Сега няма какво да направим. Вижте колко бавно зарежда този елексир. Сега трябва му гътнем кулата. Добре, тръгваме горе-долу добре. Тук ще пуснем скорпионите. И тук един Giant. Готови сме да дропнем Аруса, с който да се защитим от това. Правим го. Лоу. Нали? Ако не си играл Clash Royale, ще е лоу, да. Това би трябвало да вземе демидж на тази кула, но не го прави. Както виждате, това не е като в Clash Royale. Дори леко застъпи и от двете кули, но едната не пострада. Това според мен трябва да го направят, да си го оправят. Но за развличане, както казах, за 15 път е добре. Ето тук ще го саднем. Джайанта тук повече ме кефи обаче. С тази топка за разрушение. Така пускаме Арус. Както виждате, това е вода. Защото, нали, в пустинята няма вода. И затова. Добре, той също пак пуска това, Джайанта. Ние сега ще пуснем скорпионите и тук не е добре. Тук не е добре. Ще видим да се защитим. Ние сме в съдън дет в момента. Или пък обратното да направим някакъв пуш. Ето така. Ето така. Фейл. Стрелите се изстрелват също по-бавно, което също не е много яко. Така игра няма какво толкова да коментирам. Само тя е същата като Clash Royale, то няма какво
толкова да се говори по нея. Пак не си мислете, че няма как да има загуби, защото не е така. В смисъл, все едно на Clash Royale да тръгнеш сега да играеш на първа арена, то е лесно. Защото има по-големи нубове от тебе. Също имаш нещо като TV Royale. Копия. Не знам как от Supercell не са им направили нищо още. Защото мисля, че може да се съди, ако има копиране. Не знам. Ето, това са като миньони сега. Те прилепи. Това даже не го усетих кога стана. Вижте колко бавно умират. Ето го. Сега ще пуснем така. Виждате как удра джаянта. Това е много лоша идея да го направя, ама... не, той е пуснал също... Да, ясно. Да, леко. Добре. Fireball е много добре направен. Както виждате, от тук се стича лава, дето е като реката. Сега ще пуснем, ето, това е Отоман, не знам точно как се произнася. Пускаме Giant, много тъпа грешка, много тъп ход по-скоро. Сега ще пуснем ние арчери. И това може би, сега ще гътнем кулата. Да. Пускаме бомбер. По-трудно умират сякаш самите карти, като ги пуснеш. Виждате колко бавно и мудно стреля Кинг Тауъра. Добре, тук добре направи така. Fireball. И следва да пуснем Giant, Archers, Ottoman и да се опитаме да го вземем на 3. Тук също има Crown Chest, който се казва по малко по-различен начин. Не знам точно как. Ето, вместо коронки това са някакви рингчета. Не знам точно. 41 купи, приятели. 40, по-скоро мечове. 41. И мисля, че тук вдигнахме арената. И ето сега виждате как излиза. Да, аз съм играл на втората. Ето виждате какво мога да спечелим от тук. Това изглежда доста добре. Джени. Не знам какво прави Джени, обаче Джени изглежда добре. Джени изглежда доста добре. Ето виждате, имате балон. Тук е това като Tombstone. Това е като Bomb Tower. Това са... Не знам защо скорпионите излизат те по колко са? По 3. Скорпионите се печелят по-късно от Swarm of Scorpions. Да кажем Skeleton Army. Все едно Skeleton Army се печели по-бързо от Skeletons. Това малко не е баш, ама. Ето, сега ще ви пусна един реплей. Ето тази карта. Ще видим какво прави. Ще изгледаме. Така. Ето тук пак можеш да забързваш до плюс 4, по 4. Така. Това... Този е с 2 саби. И се върти. Ясно. Ето, виждате как се спамва такова. Scorpions и... Това струва 6. Ето това тук. В смисъл, вие не го виждате. Третата карта отляво надясно.
де можем да я спечелим, струва 6. Ще видим кога ти я дропне какво прави, как изглежда. Тук някои карти са ми по-интересни от тези на Clash Royale. Интересно ми е какво... Ето това е като Валкирия отляво. Завърта се и взима Splash Damage. Виждате колко бавно умират миньоните. Това го няма така единица като в Clash Royale. Взима доста демидж. Може би това е направено като пека, защото взима стабилен демидж, така. Дали скоро той ще дропне това, което чакаме да дропне, още не се знае. Знае ли се? Така, принца умира, пуска Арчърс. Може би той сега ще гътне кулата. Не гътне никаква кула. Ето виждате как се завъртат и взимат Splash Damage. В този клип мога много да повтарям и същи неща, но то основно няма какво толкова да се коментира различно, защото виждате, това си е копия на Clash Royale. Ето тук дали ще му гътне кулата, не. Няма Fireball, не, няма. Може би това да струва 6 ще е нещо като Giant Skeleton. Не знам, не съм убеден. Първа и втора арена изглеждат еднакво. Няма ли той да пусне вече това? Дропна го. Ето. Виждате, това е някакво прасе огромно, което умира трудно и сега ще видим като умре какво става. Какво става като умре? Въпрос на време е да разберем. Дали пада бомба от него или нещо по-различно. Сега ще разберем. Удря нещо подобно на... Тук вместо да пада бомба избухва направо веднага. И мисля, че това ако ни се падне, ще го използваме. Ето вижте тук, обаче епикът ни е по... Точно, обаче тук епикът струва 4000 вместо 2000 както беше преди и 1000 както е сега в Clash Royale. Така. Ако клипа ви е харесал и играта ви кефи, искате да снимам още на нея, коментирайте, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. До скоро!